Малко хора в нашата история са оставили толкова дълбока следа като Христо Ботев. Той е човек със сложен характер, краен революционер, гениален поет и личност с огнен темперамент, чието думи и действия резонират през вековете и остават актуални и до днес. Кажи ни, кажи, бедни народе, кой те в таз робска люлка люлее? Тос ли, що спасителя прободе на кръста нявга зверски в ребрата? Или тос, що толкова с годин ти пее, търпи и ще си спасиш душата? Христо Ботев е учител, поет, журналист, издател, словослагател, революционер, войвода. Много малко хора могат да съвместяват толкова дейности, но за него те са напълно естествено изражение на борбата за вътрешна и външна свобода. О, мой Боже, прави Боже, не ти, що си в небесата, а ти, що си в мене, Боже, мене в сърцето и в душата. Не ти, комуто се кланят калугери и попове, и комуто свещи палят православните скотове, а ти, Боже, на разумът, защитниче народите, на когото щак празнуват денят скоро народите. Вдъхни всеки му, о, Боже, любов жива за свобода, да се бори кой как може с душманите на народа. Ботев е космополит. Учи в Русия, вдъхновява се от Френската революция и идеите на просвещението и пръв осъзнава необходимостта от обединението на славянските народи. Негови идеали са най-висшите общо-човешки ценности. Само разумният и братският съюз между народите е в състояние да унищожи теглилата, сиромашията и паразитите на човеческият род. И само тоя съюз е в състояние да въдвори истина, свобода, братство, равенство и щастие на земното кълбо. Христо Ботев живее и твори в епоката на романтизма. Затова често е краен, провокативен, показващ с безмилост на сатира уроците на обществото. Патриоте, душа дава за наука, за свобода, но не своята душа, братя, а душата на народа. И всеки му добро струва, само знайте за парата, като човек, що да прави, продава си и душа. Човек може да има много дарби и таланти, но едно нещо го прави истински гений. Способността да прокарва нови пътища в историята, да вижда през мъглата на времето и да ни показва пътя напред. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина, но
стига ми тая награда. Да каже нявга народът, умря сиромах за правда, за правда и за свобода. Света има нужда от герои. Хора, които излизат извън представите на обществото за нормално, рискувайки своята сигурност, материално състояние и репутация, за да постигнат висша кауза. Хората, които остават в историята, техният пример е вдъхновяващ и заразен, защото са готови дори с цената на живота си да отстояват общо човешките идеали. Просветление, свобода и по-добър живот за всички нас. Който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, звяр и природа. И певци и песни за него пеят. Денем му сянка пази орлица, и вълк му кротко раната ближи. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесен. Гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. Да, беше зарядна.